И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм ProBG и в момента при нас вали. Се опитвам да се скрия тук под стряхата. Единствения ми подслон. За момента, за да не ме вали. За да не ме вали. За съжаление, такъв е живота на бедняка. Все още недоразвития. Обаче, сега ще продължаваме с нашето оцеляване. Благодаря специално на Георги Колешански. Специално искам да благодаря на Георги Колешански за милите думи на последния клип, че подкрепя поредицата ми и мисли, че ще бъде интересна. Георги, ако гледаш това, спокойно, няма да съжаляваш за този лайк. И сега, какво ще правим в този епизод, се питате вие, но сега ще ви отговоря. Не знам. Искам да продължа с оправянето на къщата. И може би днес ще останем на една вечер да се бием с мобове. Но ще отида да покопая и ако изкараме брони, 100% ще се бием с мобове. Ето тук реших какво ще бъде. Това мисля да бъде като началото на мината ми. Или нещо друго. Не съм го обмислил. Обаче виждаме един плавател, който ще бъде изнасилен на момента. По този начин. Тук имаме клей. Не го бях забелязал. Ще видя, може да го събера. Но сега ще отиваме да копаем. Сега, понеже не знам дали ще ви бъде интересно да копая, ще го скипна, но отдолу в коментарите на този клип пишете дали искате да показвам как копая. Искате ли да показвам как копая? Понеже нямам абсолютно никаква представа дали ще ви е интересно. И затова искам да се консултирам с вас. Така, започвам да копая и ще се видим след... За мен ще бъде след доста време, но за вас ще бъде след секундички. Така, хора, намерихме айрон. Сега ще го изкопаем. И да видим, че за момента е 2, 3, 4... 4 айрон. 4 айрон. Много малко. Но... Знаете ли какво? Момент. Ще отида си направя една лопата, защото това започва да ме дразни. Адски много. Да. И така, хора. Покопах и намерихме една хубава пещера в гравела. И... И редстоун. Но, за съжаление, нямаме... What? Знаеш ли, че сме на мястото на диамантите? В смисъл... Лава. Още редстоун. Знаете ли какво, хора? Отивам. Майка му. Продължавам да копая, защото нямам сили. Сега. Отивам догоре. И тук вече искам да го заснема, защото това ми беше края на копането. Направо се качвам догоре. Няма какво повече да правя там долу. Ще видим ден е, колко време е минало. Събрахме, имаме кол, още намерихме. И ще отидем сега за дърва. Имаме дърва. Ще отидем за дърва. Знаете, нашето малко саплинг, че е станало на едно хубаво дърво. Сега ще го убием. Така, не знам какво да говоря, смисъл. Петък е. Бях в настроение за играене на Майнкрафт, за снимане.
И реших какво пък да снимам. Обаче направих една голяма грешка, защото не знаех какво да правя. Розичка, Пупи. Розичката Пупи ще бъде засадена и тук отгоре. Розичката Пупи. Ето така. И отстрани ще бъдат сложени торчове. Ето по този начин. Това е розичката Пупи. Чести почитания. Розичката Пупи. Така. Това е нашия тотем, нашия спаун, който мисля, че е точно ето тук. В смисъл, това не съм го измислил много добре, защото ако е тук, той ще ни спауне горе и ще трябва да скачаме. Ма, какво ти дреме? Ние сме на хардкор. Трябва да не умираме. Скука. Но тук ще започнем да го оградим като за начало. И ще разберем, че става тъмно. Тук ще започне обграждането. Така. За да го направим тук нещо. Може да бъде квартира или къде я знам. Не знам дали ще играя с други в този свят. Разбира се, че ще играя с други. Разбира се, че няма да играя с други в този свят. И понеже е нощ... Не, още не съм напълно готов да играя срещу мобовете. Вау! Това току-що го засадих и вече е пораснал. Това е чудото на Майнкрафт. Така. Да легнем да спим, защото сме изморени. Не мога повярвам. Точно сега ли намери? Сега за какво говоря? Сигурно повечето от вас ще се попитат. Ходи ми се до туалетната. Фак. Знаете ли какво, хора? Ще прекъсна клипчето и когато съм готов с моите нужди, ще се включа отново. Какво облегчение. И така, след като си свърших нуждите, искам да ви покажа козета, в който участваше в миналия епизод. Вау, дори бобчета не съм събрал. Това е нашия уютен клозет. Гледайте колко добре изглежда. Да. Чисто ли мислите, че тази гроздия ще оставя тук? И така продължаваме. Вече със сериозната част. Имаме 51 коблестони. И мисля да положим основите на нашата уютна къща. Вече къщата. Не бараката, която направихме до момента. Къщата. Официалната къща, която ще ни бъде. Понеже... Така. Защото така. Сега. Тук ще пуснем вода, за да... Тук ще бъде, реших най-накрая тук да бъде цялата работа. Сега. Как искам да изглежда къщата? Сега много набързо. Тук да... Благодаря. Така. Здравей. Искаш ли да ме нахраниш? Не. Но така си искам.
Аре! Така. Така. Сега. Искам да бъде. Имаме ли? Да, имаме лопата. Ето тук малко ще поизравня. И щом свърши с изравняването, ще се върна. Казах, ще се върна. И така продължаваме. Оказа се, че няма да изравнявам чак толкова много, колкото си исках. Така. Бам, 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 бам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не, ще бъде 12. Искам двойна врата. Искам да живея като газар. Това. Стига де. Така. 12. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Б. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И от тук вече ги свързваме. Сега. Трябва да решим от къде ще ни бъде входа. Вау! И трите треви ми дадоха... Съжалявам за това съобщение отгоре. Наистина. Айде бе! Слъж? Така. Съжалявам за неловката пауза. Не, нещо ми се бъгнаха контролите. Така. Така, продължаваме. Тук малко ще поизравня, защото някакси не ми харесва как седи. Как стана къщата. Този релеф не ми харесва тук. Ето така ще бъде. Така. Понеже не знам дали ще ви бъде интересно строението на къщата и да коментирам. Това ще бъде края на епизода. Следващия епизод ще бъде само строене. Но искам да ви питам какво искате. Искате само да строя и да говоря? Или искате да строя и да пусна музика за бакъп без да говоря? Ще се радвам в коментарите да напишете това какво искате, какво предпочитате да направя. А до тогава, благодаря, че ме гледахте. Аз бях Върваге и до скоро!